Еми, много е просто, защото се кефих чувствам много на това, че има хора, които, подобно на нас, не се отказват да правят истински смислени, по възможност дългосрочни неща тук в България, където, както знаем, това не е най-лесно на света и за нас е безкрайно удоволствие да подкрепим всяка една такава инициатива. Ами, защото интересно, смисъл, научихме за това нещо, за първи път идваме тук и не знах нищо за ивента, но приятели как, че е много забавно и заради това сме тук. Избрахме да дойдем, за да се срещнем с съмишленици и защото бяхме сигурни, че ще има пространство и за децата, така че и те да се чувстват добре. Защото е яко забавно, защото сина ми обожава тук да игра и да се забавлява. Защото е страхотно на празника на сламата. И е един невероятен начин да видим хубава храна, да опитаме хубави напитки и да се кефим заедно с децата си с добър приятел. Бих обяснила разликата, като едното е произведено с отношение и с внимание, а другото е просто произведено. Когато животните са щастливи, това е енергията, която предават в храната и храната за нас е хубава, тя е полезна. Те са истински неща и като ги опиташ, ти ги усещаш, дори да не си ял сладоледа ония от това време, просто ти го усещаш, то ти е леко и хубаво на душата. Едното, ако го ядеш, ставаш нервен и лош и зъл, а другото те прави щастлив, усмихнат и супер, супер енергичен за игра постоянно. Вкъщи много често купуваме позата на хармоника, сиренето, вафлите. Всъщност ние купуваме доста неща на хармоника, но тези трите най-често. На мен е кефира. Кисело мляко. Сладоледа. Сиренето на хармоника, също така яйцата на хармоника, маслото на хармоника, кислото мляко на хармоника. Ето ми го любимия продукт на хармоника. Живеме в такова време, в което се налага да избираме и това е, според мен, това е правилният избор и може би това е една от причините, заради които сме тук.